Здравейте, драги зрители! Както знаете, това е третия ми клип. В Майнкрафт. Ако искате за нещо да снимам, предлагайте. Ще ви покажа отново скайпа ми. Ето това е. Адриан Дона 217. Всичко на английски. Ако искате за нещо да снимам, казвайте. Да отворим синглплеера. Мисля, че всички сте гледали втория епизод и знаете на къде са ми нещата. Предполагам. Не мога да съм съвсем сигурен. Благодаря на някой от вас за лайковете. Лайквайте, оценяйте, коментирайте. Всичко както му е реда. Пишете като коментар или на моя скайп. Станало е ден. Да си направим. Брат, баща да кажа, обаче нямаме нито стол, нито капостол, не извинявам се, нито дърво, затова сега ще се наберем капостол. Извинявам се за проблемите с гласа, които се получават, обаче от тъпия ми микрофон. Да, не трябваше кирка да правя. Нищо. Да има. Една кирка няма да ни е в излишък. Сега да си направим брадвата. Да затворим вратата. Извинявам се. Отново съм тук. Извинявам се за прекъсването. Да си съберем дърво. Като цяло изглежда, че тук ще оцеляваме. Извинявам се отново за прекъсването, но се наложи. Ето и тук ще го ползваме за мина. Чувам зомби, но не ме интересува къде е. Имаме паржоле. Предполагам, че ще не стигнат за сега. Да правим къщата от преди малко. Като цяло явно това ще не е холма за сега. Все още няма да тръгвам да строя къща, защото не ни е нужна такава. Овце не видях до сега. За да си направим едно легло. Заминаваме на пътешествие да търсим овце.
Няма да се отдалечавам много, аз да не се изгубим. А пък по-нататък, в скоро време, ще снимам двойно оцеляване, тройно, може. Зависи. Зависи колко човека ще се навият. Не знам дали забелязахте, качих си интро. Интрото как изглежда. Без клип. То пак овце няма. И бахти. Отново се извинявам за моето прекъсване. Просто не спират да ме прекъсват. Между другото се изгубихме май. Ще убием прасетите, ще се връщаме. Тук вътре какво ли е? Миньорска история. Ако някой знае в Faction сервер, не с Res, ами с Faction, как могат да ме добавят към Faction, защото като ме добавят не мога да ползвам печката и честа. Ако някой разбира, да пише като коментар или в моя Skype да пише както ме е по-удобно. Предполагам, че като коментар. Както е удобно. За мен не е проблем. И сега. Изгубихме се, което ми е ясно. Ще се пробвам да се върна по някакъв начин. Накъде беше обаче? И бах ти пръсето. Значи много прасета, много нещо. Къде ни беше къщата? Къщата къде е? Ако на някой му се играе минигейм, предлагам, ако иска да играем. Да пише пак в Skype или на това, като че много е ран. Да, обаче после няма да му да излезе. Да се съберем шугаркейна. Малко пясък. Добре, де къде ни изчезна холма. Много кофти. Ще прекрасна клипа и като се върна ще го продължим. Както предполагате повечето. Наистина се изгубих. Ще спрем нашия клип до тук. В следващия епизод ще довършим. До виждане! О, да! О, да! О, да!